Добро утро! Вие сте със сутрешния репортаж на Пола Марка. Здравейте, как се казвате? Анжелика. Чухме за вашата интересна родова история. Бихте ли я споделили с нас? Разбира се. На сватбата на моята прабаба, Петра, майка ѝ е подарила този тиган, който е много стар. Бихме ли го видяли от по-близко? Да, разбира се. Уау! Много е готвено с него. Даже и моята баба сега готви с него до сега, нали? Баба Петра много го е пазила, много е готвила и го е дала на дъщеря си Неда. Така на сватбата на всяка дъщеря от рода ми се подарява този тиган и най-накрая е стигнал до моята майка през баба ми Пепи, после до майка ми и надявам се мама да го подари на мен, когато аз се омъжа. Този тиган, както виждаме, е много стар, много е готвено в него. Би ли ми казала горе-долу на колко години е, знаеш ли? 4 поколения, не знам. Ясно, значи е доста стар. Много е стар и много запазен. Ти какво смяташ, като ти го даде майка ти? Какво смяташ да правиш с него? Би ли продължила тази традиция? Да, разбира се, бих продължила тази традиция и бих го подарила на сватбата на моята дъщеря. Но разбира се, ако имам дъщеря. Ако нямаш, какво? Ако имаш си, например, какво ще правиш? Ще го подаря на жена му. Това беше от нас. До следващия път.